Привет и от нас! Това е петия ден от нашата седмица в Португалия, където утрото започна в град Коимбра. Там прекарахме 2 приятни дни, но няма да описвам подробности, защото с тях може да се запознаете като се абонирате за канала и видите и останалите видеа. Крайната дестинация за града бе град Порто, но програмата ни бе запълнена с посещение на няколко други града преди това. Първият от тях бе Авейро, който се намира на около час от Коимбра и около на 2 часа и половина от Лисабон. Пътя между градовете е предимно магистрала, което го прави бърз и приятен. Магистралите тук, както и менталитета на шофьорите, са на доста добро ниво, което прави пътуването доста приятно и ненатоварващо. Както вече споменах, един час след като потеглихме от град Коимбра, се озовахме в постъпите на Авейро. Град, за който единственото нещо, което бях чул, е, че тук са се провеждали някои от срещите по футбол на провелото се през 2004 година Европейско първенство по футбол. За щастие, това далече не беше единственото нещо, с което този град можеше да се похвали. Авейро се оказа истинска пъстра и колоритна перла, чието плавателни канали добавят един допълнителен чар. Градът е сравнително малък, което ни позволи да намерим паркомясто сравнително бързо в квартал недалеч от центъра. Спомняйки си за огромните задръствания в Лисабон, си мислихме, че тук паркирането ще е сложно, но всъщност се оказа доста лесно. Авейро е град с около 80 000 жители, както вече споменах, в града има много плавателни канали, което карат мнозина да го наричат португалската Венеция. Архитектурата на града е сравнително модерна, а фасадите на сградите не изневеряват на колоритния стил на Португалия, което безспорно допринесе за доброто настроение както на нас, така и на местното население. Близостта на града до морето го е превърнал в една от главните риболовни дестинации, а малките риболовни селища са наистина изключителни. За жалост ние не можахме да им отделим време, но ако някой ден вятър ни отвее отново от тук, то със сигурност няма да пропуснем визитата им. За малкото градче Авейро отделихме няколко часа, които предимно прекарахме в добре познатото за вас и любимо за нас безцелно разхождане из улиците на града. Една прекрасна разходка, по време на която се радвахме на тихото и слънчево време. Радвахме се на цветните мостове, на които местни жители и туристи завързваха ленти, на които едни писаха своите пожелания, други любовни послания, а трети просто ги оставяха за спомен. Радвахме се и на безвремието, което беше завладяло и този португалски град. Но за жалост, времето ни, както обикновено, беше кът и ние трябваше да тръгнем за следващата дестинация – малкият крайбрежен град Фурадуро. Пътувайки до Фурадуро нямаше как да не посетим и местния плаж, чието пясъчна ивица се разпростира на цели 12 км. 12 км свързани с дървени платформи, всяка от които завършваше с стълби, водещи до ситния златист пясък, който е характерен за този плаж. Тук мнозина се радват на силния вятър, използвайки поривите му за карането на кайтсърф. Ние обаче нямахме кайт, но това не ни попречи да се доближим до водата и да усетим температурата на океана, която днес бе около 17 градуса. Това обаче далеч не пречеше на няколкото местни деца, които си играха в бурните води. Време за игра обаче за нас нямаше, а и гладът каза думата си и това ни мотивира да се отправим по-бързо до градчето, в което искахме да обядваме.
Фуродура е малък град, който е притегателен център за туристи, които имат афинитет към сърф и риболов. Тих и спокоен град, в който освен няколкото ресторанта на централната пешеходна улица, не предлагаше кой знае какви забавления. Това като се замисли го прави доста приятно място, ако човек търси пълно спокойствие. Ние тук търсихме място за обяд, а не спокойствие, а след обяда отново се озовахме в колата, която за около 30 минути ни отведе до подстъпите на град Порто, който бе и крайната ни дестинация за деня, както и двудневен наш дом. Клиширано е да се говори за любов от пръв поглед, но определено това не важеше за Порто. Още с първите стъпки в центъра на града човек нямаше как да не остане безразличен за всичко, което вижда тук. Сградите, улиците, шума на колите и трамваите и дори и безкрайните баири бяха впечатляващи. Типичните за страната и града павирани тротуари водеха до интересни места и разкриваха впечатляващи гледки. Макар и да бяхме уморени, нямаше как да не пропуснем възможността да се разходим по една от емблемите на града – моста Луис I. Той е висок внушителните 50 метра, което правеше разходката ни тук малко по-интересна, ако мога така да се изразя, особено за хората, които изпитват лек дискомфорт от височини. По моста ежедневно преминават около 250 хиляди души, някои от които имаха цел да седнат на близката поляна и да се насладят на гледката, особено по залез слънце. С тази гледка ще се разделим и с вас и ще ви чакаме и утре, когато имаме за цел да се запознаем с Порто в по-големи детайли. Чао от нас и до нови срещи!